Скок в цените на личните документи. От началото на следващата година обикновена поръчка, лична карта, ще струва 30 лева при 18 лева сега. Това реши правителството на вчерашното си заседание на Министерския съвет. Поскъпването е заради въвеждане на нови образци на лични документи. Вече няма да има безсрочни лични карти. Вместо това на хората от 18 до 70 годишна възраст ще се издава документ с 10 годишна валидност. За хората над 70 години личната карта ще бъде с 30 годишна валидност. В същото време поевтинява разрешението за пребиваване на чужденци от 45 лева на 40 лева, а намалението влиза в сила от 17 юни тази година. И още промяна от юни се предвижда и при получаването на документ експресна поръчка, която е за 8 часа. Това е решение, което е взето, може би, преди около 5 години. Целта на всичко това, което се случва в момента и с започване издаването на новите лични документи за самоличност, е да бъде централизирано издаването на документи, а именно то да бъде в София. Реално гражданин на Варна може да подаде тук във Варна заявление за издаване на документ за самоличност, експресна поръчка, но той може да си получи документа в рамките на 8 часа и то само от София. Тъй като така се повдигна темата, има доста въпроси. Аз лично съм разпоредил на структурите в Министерството, които са отговорни към този въпрос, и чакам техните становища, и ако се наложи, евентуално може нещо да се промени.